Може би шампион в това кандруване е служебният министър на труда и социалната политика. От негов отговор на мой въпрос става ясно, че броя на уволнените служители за периода 3 август – 19 октомври само за 77 дни в системата на Министерството на труда и социалната политика е 131 човека. Уважаеми господин министър, като човек, чийто голяма част от трудовия стаж е преминал в системата на Агенцията по заетостта и е преживял всичкия страх и погнуса от немотивирани уволнения, се интересувам от смяната на изпълнителния директор на Агенцията по заетостта. Тази смяна е неприемлива за всички работещи в системата и не само. Реакциите и на синдикати, и на клиенти на Агенцията по заетостта, с които съм разговарял лично, са негативни и са визими дори от страниците на Министерството на труда и социалната политика, колкото и да ги триете. И са показателни, че това уволнение не е продиктовано от професионални причини. По ваши думи, за 11 месеца повече от 156 000 търсещи работа лица са намерили своето работно място чрез агенцията. През годината имаше и към момента има рекордно ниско равнище на безработицата. Към 20 000 са представителите на бизнеса, заявили свободните си работни места в бюрата по труда. Освен е най-големият от десетилетия на сам национален план за действие по заетостта с близо 50% по-висок финансов ресурс, който осигури държавна подкрепа за фирмите, търсещи работа, и то в кратки срокове за 6 месеца. Издадени са двойно повече разрешителни за работа на хора от трети страни в подкрепа на бизнеса. В това направление беше пресечена и корупцията, и имате одитен доклад за това, с който не искате да се съобразите. Аз, Агенцията по заетостта, посрещна украинските бежанци. 35 000 консултирания по повече от 2/3 от регистрираните трудови договори на украинци в НАП са започнали работа със съдействието на бюрата по труда в страната. Няма да изброявам редица други свършени неща в Агенцията по заетостта. Нямаше даже електронен документооборот и всичко беше на хартия. Въведоха се електронни услуги в посредничество, електронни картони на безработните лица и редица други подобрения, за които няма време да ги представям сега. Това ми дава основание да твърдя, че няма как да има чисто професионални мотиви при това уволнение. Пристъпването ми като министър в агенцията имаше неприключили обявени обществени поръчки още през 2020 година. Част от тях са с отворени цени, но спрени явно, защото не е спечелил правилния кандидат. Но това, господин министър, би трябвало да го знаете, защото в качеството на заместник министър агенцията дълго време ви е била ресор. Но това явно не ви е притеснявало. Точно това ми даде повод да предизвикам проверка от одита на Министерството и да поискам такава от АДФИ и Сметната палата. Докладите са ви известни. Има и достатъчно състояние актове на възложителя, а и самите те са пратени в прокуратурата. Там са установени множество дискриминационни условия в обществените поръчки, в пъти надвишаващи цени, директни възлагания, които е трябвало да са открити процедури, приети работи от изпълнителни, които не са свършени, както и подправени протоколи, все неща, които са констатирани от проверяващи органи и не са мои голословни твърдения. Дали, господин министър, с това и с някои други уволнения и назначения не се цели прикриването на нещо, например фиктивни ремонти, доставки на оборудване, което не отговаря на поръченото, и все неща, които са установени от одита на Министерството и по които има разследване на Европейската прокуратура? Затова, уважаеми господин министър, ви питам, защо и с какви мотиви освободихте изпълнителния директор на Агенцията по заетостта? Благодаря ви. Заповядайте, господин Лазаров. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Гьоков, господин Смилен Вълов е освободен на основание член 19 алинея 2 и член 54 алинея 5 от Закона за администрацията и след съгласуване с министър-председателя на Република България. Той е назначен от вас в качеството ви на министър на труда и социалната политика на 18 януари 2022 година след освобождаване на предходния изпълнителен директор на Агенцията по заетостта на същото основание. Също без предизвестие и по ваша преценка, формирана в периода на близо едномесечната ви съвместна работа. Изпълнителният директор на Агенцията по заетостта е орган на изпълнителната власт и неговото правоотношение може да бъде прекратено без предизвестие от органа, който го назначава, по негова преценка. Това основание за освобождаване е специално и то не изследва
основанията по Кодекса на труда. Поради това не е необходимо заповедта да бъде мотивирана чрез насочване на посочване на фактическите основания. Настоящия ръководен екип на Министерството на труда и социалната политика работи съвместно, наблюдава и подпомага дейността на Агенцията по заетостта от 5 месеца с увереност, че ръководният екип на Агенцията притежава необходимия потенциал за продължаване на успешното и ефективно изпълнение на държавната политика по заетостта, както и за развитието на Агенцията по заетостта като съвременен и модерен публичен и най-важен посредник на националния пазар на труда. През този период традиционно бързо адаптиращата се към динамичните социално-икономически процеси Агенция по заетостта не показа възможностите си за бърза и стройна организираност, мобилизация и координация между отделните нива и звена за навременни и адекватни действия и реакция в промените в търсенето и предлагането на труд, използването на финансовите инструменти, планирани в рамките на плана за възстановяване и устойчивост за развитие и модернизиране на Агенцията по заетостта. Предприетите действия от ръководството на Агенцията във всяко едно направление не са незабелязани, но по моя преценка не са достатъчни, своевременно и рационално организирани, координирани и проведени. Не отричам професионалната експертиза на господин Смилен Вълов. Това е и причината той да бъде възстановен на предишната му ръководна длъжност с цел качествата, които притежава, да бъдат насочени по-успешно за позитивното развитие на Агенцията по заетостта. Считам обаче, че към настоящият момент не са достатъчни за ефективното ръководство на цялостната дейност на Агенцията. От особена важност и съществена роля за правилното управление на публична администрация с тристепенна йерархична структура и близо 3000 персонал са индивидуалните компетентности и умения на ръководителя на тази организация. В този период на съвместната ни работа силно са нарушени екипността, прозрачността, вътрешната комуникация. Липсва регулярно организирана такава, а онази на регионално и местно ниво е предимно индивидуална. Поради тази причина това са едни от аргументите, но има и аргументи, които са свързани с проверки на инспектората и дирекция вътрешен одит на Министерството на труда и социалната политика, които са възложени от вас. И те показват, че дори и в процеса на провеждане на проверката не са инициирани належащи промени в подзаконовата нормативна уредба, която урежда дейността на агенцията от една страна, а от друга страна липсва организация и контрол по спазването на изискванията на Закона за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобито имущество. Познавам дейността на агенцията от доста дълго време. Вие споменахте, че съм и част от нейният състав. Дълго време съм координирал дейността на агенцията и на нейното ръководство и съм го подпомагал. Така че считам, че това ми дава достатъчна степен на увереност за предприетите действия, че са навременни и адекватни, а също така, че съм осигурил и съответната професионална приемственост чрез назначаването на новия директор на Агенцията по заетостта. Благодаря, господин Лазов. Реплика, господин Гьоков. Уважаеми господин председател, уважаеми господа вицепремиери, уважаеми народни представители, господин министър, не съм доволен от отговора, разбира се, защото аз отново не чух мотиви, въпреки разбрах само едно, че не сте длъжни да се мотивирате. Това, че не сте длъжни да се мотивирате, е ясно, че законодателство ви дава такова право, но вие най-малкото дължите тия мотиви на работещи в системата на агенцията по заетостта, в системата на заетостта. Знаете много добре за декларацията от единия синдикат. Знаете отношението на другия синдикат, с който, чието председател съм разговарял лично и дори ми разреши да го цитирам от трибуната. За прекрасната работа с социалните партньори. Разговарял съм с работодателски организации. Оттам също има подкрепа. Нали сте наясно, че много знам, 29 години съм в системата, от които 18 години директор на дирекция Бюро по труда, член на Комисията по труда и социалната политика, неен заместник председател и председател, министър на труда и социалната политика, макар и за кратко. Това ме прави изключително информиран за процесите в социалната сфера, включително
по заетостта, включително и за кадровите промени. Така че аз не съм формулирал мнението си и така за предния, за предходното ръководство на агенцията за един месец съвместна работа, както казвате, а за много дълго време. Наясно съм с политическите уволнения, не ги приемам, но съм наясно. Вие нямате право на такива политически уволнения, защото не представлявате никоя партия. Вие сте само служебен министър и нямате право да така по политически причини и реваншистски причини да уволнявате хора. Вие може само да продължавате политиките на последното редовно правителство, което по стечение на обстоятелствата сте наследили. В случая с уволнението на изпълнителния директор на агенцията по заетостта правите огромна грешка, защото предизвикахте реакциите на агенцията по заетостта на служителите, предизвикахте реакциите на социалните партньори, ще предизвикате скоро и обществена реакция. Това е ясно. Разбира се, че като министър отговаряте за действията си. Аз не съм доволен от вашия отговор. Благодаря ви. Благодаря, господин Гьоков. Желаете ли да дупликирате? Заповядайте. Заповядайте, господин Лазаров. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Гьоков. Още веднъж ще се наложи да отбележа, че аз, работейки в агенцията по заетостта и наблюдавайки нейната дейност, имам възможност да придобия представа от първа ръка за управленските качества на предишният изпълнителен директор. Очевидно, каналите, по които вие получавате информация, са същите, по които ги получавам аз. Но онова, което е особено важно, държа да отбележа, че няма политическо назначение, поради факта, че аз също не съм част от политическа партия, няма и политическа репресия. А онова, което споделихте в началото на вашия въпрос, преди да го зададете, за броя на уволнените и броя на освободените, повярвайте ми, статистиката показва, че за периода, ако се сравнят периодите така, както вие сте поискал, значително повече са лицата, които са били освободени в периода от 1 януари 2022 до 31 юли 2022 година. И онова, което искам да отбележа е, че това е естествено движение на персонала в една 8000-на система. Благодаря.